Хора, клипът ни свърши. Клипът спря, затова ще е като 2 части, за жалост. Да. Ето го боса. Да, ти верно позна. Аз не познах, аз знаех. И то бос Наско не можехме да го минем някъде 4 часа, се опитвахме и накрая го убихме. Тоест аз го убих, не Наско. Да, ти си по-добрия плеер. 100%. Значи, може да си кажа, че съм слаб на God of War, ама... Тя хилвам. Скоро ще имаш рейдж. Перфектно. Казвам Лезен, Матов. Хилчета. Stay away from those cages. Be ready. Кейдж. Някъде по-напред ще имаш бос. Ма не знам кога беше. То ти пише на къде трябва да ходиш. Ходя на там. Atreus, to me. От другата страна. Време хил. Ще трябва да го използвам, няма как. Оп. Ок, използвам. Опа, горе, извинявайте. Чакай сега това как работи. Абе, то ще оттрепя. Няма. Нито пък този. Имаш рейдж, ама го използвай за боса. Да, точно. Последния път, когато се бих срещу този бос, трябваше да използвам рейджа поне 4 пъти и знаех навсякъде какво прави, къде ходи. Еми, стара ти да не го убиеш, не? Ми вече не знам какво прави, аз поне 10, поне 5-6 пъти трябва да умра от него, за да мога да разбера какво прави. Последния път така го убих, 5-6 пъти умрах от него. Дай, момче! Ще е такъв час. Ето една. Трябва да ме ретракти. Къде сте, не знам.